Под ангел разбирам висшия човешки ум. За мен ангел е всеки човек, който има будно съзнание и върши волята на Бога. Като му дойде в ума една светла мисъл, той веднага я прилага. Петър Дънов, духовен учител, живял и работил в България. Всичко рано или късно опира до душата. Тери Пратчет. Чели ли сте книгата на Кен Киси "Полет над куковиче гнездо"? Ако не сте, сигурно поне сте гледали филма. Или сте гледали "Красив ум" с Ръсъл Кроу. В него е разказана историята на Джон Наш, Нобеловия лауреат за икономика, страдащ от шизофрения. А чели ли сте поне "Майстора и Маргарита" на Михаил Булгаков? Там няколко от инакомислещите герои се озовават в лудницата, защото са неудобни за режима. Изброените произведения на изкуството са сред малкото, които се отнасят с разбиране и съчувствие към хората с психични страдания. Иначе, ако проследим в хилядолетното битие на човечеството отношението към психично болните, можем да напишем история на жестокостта, която, уви, не свършва с приемането на Хартата за правата на човека, а продължава до наши дни. За хората с психични страдания се заговаря в медиите, когато някой от тях, лишен от лечение, извърши престъпление. Или когато вълната от самоубийства стане очевидна. През 2013 година в България имаше няколко самозапалвания, които завършиха със смърт. Имаше няколко инцидента с психично болни и повишен медиен интерес към темата. В една от най-гледаните частни национални телевизии беше излъчен традиционния репортаж от клиниката в Курило, където репортерката държеше в ръка дръжка от врата и я показваше като най-важната вещ. Защото вратите в болничните стаи на това място нямат дръжки. Лудите, за успокоение на обществото, трябва да стоят затворени. В репортажа бяха показани няколко психично болни, които са извършили убийство. Отдолу се кипреше надпис "Опасни и на свобода". Как при това положение хората могат да изпитат разбиране и съчувствие към хората с психични страдания? Те се озовават под общия знаменател "опасни". По това време се заговори отново за регистър на психично болните. Заклеймете ги, ощетоводете ги, затворете ги, махнете ги. Правозащитниците скочиха. Психиатрите напомниха, че държавата не изпълнява ангажиментите си по програмата за психично здраве. Политиците и чиновниците се разсипаха в обещания. После протестната вълна помете едно управление, надигна се, за да отнесе следващото, и темата изчезна дори от новинарските емисии. Всъщност в България е така от много години. Неизпълнените обещания на държавата и институциите в областта на психичното здраве са с 10 годишна давност. След малко ще разберете защо. В тази история няма да видите нито един психиатър, нито един министър и нито един държавен чиновник, поне за сега. Целта е да разберем какво става с болните хора преди дотираното от държавата болнично лечение в психиатрията и после, когато излязат оттам. Целта е да покажем, че никой не е застрахован срещу психични заболявания и кризи, а в България, уви, душевните страдания не са болест. В тази история ще говорят психолозите и социалните работници, терапевтите, които поемат малцината късметлии, получаващи адекватна подкрепа и имащи шанс да не се борят съвсем сами със своите страдания. Това е история за опита да спрем жестокостта. Една от най-големите организации, която работи в тази област, е Глобална инициатива в психиатрията. Целта на организацията е да популяризира хуманна, етична и ефективна психична грижа в световен мащаб.
Фондацията работи и в България от 2002 година, а от 2004 ИП София е пререгистрирана като независима организация – фондация в обществена полза с Международен управителен съвет. Глобална инициатива в психиатрията е създадена приблизително преди 35 години. Първоначално тя е учредена в Швейцария и затова на времето беше кръстена Женевска инициатива в психиатрията. Имала е такъв етап, в който се казва център на втория свят, така да се каже. И основните проблеми, които е таргетирала преди 35 години е политическата злоупотреба с психиатрията в Съветския съюз предимно. Понеже власт имащите в Съветския съюз са използвали една диагноза, която буквално преведено означава шизофрения без симптоми, вяло текуча шизофрения от руски, за да диагностицират хора инакомислещи на политическия режим и да ги вкарват в психиатрии. Имало такава практика и в България, в интерес на истината. И нашата организация преди 30 и повече години е правила такива доклади за бившите съветски републики, злоупотребата с психиатрията в бившите съветски републики, които е публикувала в западния свят, за да повиши чувствителността на западния свят към тези проблеми. След което, с разпадане на Съветския съюз, организацията взема нейната дейност взема друга насока и започва да се занимава с това големите институции за хора с психична болест да им се предоставя алтернатива като услуги в общността. Основният обект на дейност са били бившите съветски републики, в това число и Източна Европа. Като в тези страни организацията е работила с правителства за създаване на политики за психично здраве в общността. Тогава бяха малко алтернативите дори в европейски мащаб. Много се правиха дневни центрове, защитени жилища, които малко или много до голяма степен повтаряха модела на институциите, където при това се е предоставила грижа. С времето и с навлизане на нормализиране на психичната болест, така да се каже, в развитата Европа, нашата организация поема по друг нов път и тя е да започваме да работим в сферата на премахване стигмата върху психичната болест, повишаване чувствителността на населението и, така да кажем, нормализиране на представата за хората с психична болест. В България няма никаква превенция на психичните страдания. Посещението при психиатър и психолог се смята за нещо срамно, нещо крайно или нещо излишно. Поне, както излиза, мнението на държавата е такова. Аделина Иванова е психолог. Родена и живее в Перник, но работи в медицински център Свети Наум в София. Участва в екипа на Сдружение НЕСПА, предимно за доброволна работа с възрастни хора и деца. В Асоциация Дете и пространство участва в проекти за работа с деца. Лекува безплатно посттравматичния стрес на хората в Перник след земетресението. Това, което забелязах първо, че дойдоха различни групи хора. Затова казвам, че в България хората все повече са убедени, че посещението на психолога им спестява много страдания в последствие. Дойдоха майки с деца, дойдоха баби с деца. Дойде една доста интелигентна жена от ромската общност, жена на възраст, така доста добро впечатление ми направи. Дойдоха разведени родители, които в името на това да преодолеят проблема на детето са се обединили. Много рядко идва баща с майка, искам да ви кажа. По принцип майките са тези, които довеждат децата. И точно в този момент, в пиковия момент, се дава индикация, че съществуват особености в човека, страдания, които са, да речем, от 10-20 години насам. Те просто си тлеят в човек. Но те се замазват, къде в грижи, къде в грижа. Смисъл, самия човек, когато се грижи за близките си, той го прави не просто защото близкия му има нужда, а защото самият той има нужда така, в тази грижа да се почувства значим и да позабрави неговите си проблеми. И всъщност това земетресение беше причина да се отпуши един страхотен гейзер от симптоматика, психологична симптоматика, която избълва нагоре, и това се оказа повода да продължа консултациите, което не знам доколко беше удачно, но така ли на час бях поел ангажимента.
те продължиха около 35 дни вместо така периода, който беше обявен, но знаете, че е много опасно понякога човек, който е в криза и дойде да го оставиш така в нищото. Това е липса на професионализъм, също и на човешко отношение. Преди една година, заради вълната самозапалвания, Ади пише писмо до президента Росен Плевнелиев и до Здравното министерство с предложение консултациите при психолог да се поемат от здравната каса. Оказа се, че психичното здраве не е здраве в медицински смисъл на думата. Тоест... Кой даде този отговор най-напред? Получих бърз отговор от Министерството на здравеопазването, което посочи една мярка за овладяване на ситуацията чрез предложение към здравните центрове в градовете да се създадат безплатни звена за консултация на бъдещи самоубийци. Ние трябва да чакаме да дойде момента, вместо да предотвратим загубата на човешки живот. Оказа се, че психичното здраве е въпрос на кризисна интервенция, дайте да дадеме, и познайте обаче как реагираха специалистите на това. Казаха, че това е несериозно. Да не говорим, че ние психолозите непрекъснато правиме безплатни консултации колкото искате, но просто не го обявяваме. Както и да е въпросът, знаете ли какъв е, че в България дребните неща не са на дневен ред, а за големите приоритети няма пари. И сега, въпросът е дали психичното здраве е дребно нещо или е голям приоритет, за който няма пари. Ето това не е ясно. И всъщност, както тръгнах да обяснявам, оказва се, че психичното здраве не е здраве в медицинския смисъл на думата и питам аз какво е тогава. Това е изключително голяма загадка за мен. Прави ми впечатление, тъй като работя в медицински център. И не само за това. Имам достатъчно контакти с хората, непрекъснато пътувам, споделят с мен. Дори социалната мрежа непрекъснато. Има хора, които търсят подкрепа на психолози, защото много са се увеличили личностовите разстройства и мога да цитирам един пример, много жесток пример на колега, който ми даде това разрешение. Разбира се, имена няма да споменавам. Колега психолог, чиято жена, покойна вече, Бог да прости, с която жена има детенце, което е на 24-5 години. Млад мъж, който преди няколко месеца е отключил такова параноидно личностово разстройство и вече е започнала драмата, тъй като, както колегата казва, в болничното заведение на самия него не му се дава достатъчно информация. Каква доза лекарства, как е овладян пристъпа. В един момент детето му се обажда, докато е на лечение, се обажда от някакво казино, което е посетил вечерта. Искате да кажете, че лечението става в незащитена среда в България? Според колегата, това е неговото лично усещане, все пак това е психолог с опит над 25 години. Наистина това е тревожно, че той не знае в един момент къде ще намери детето си. Всъщност, той дори не е убеден, че начина по който се прави подкрепа на детето е правилния, но той като родител не може да бъде, би трябвало да бъде участник с екипа, който го лекува, в изграждане на общото решение как да се процедира по-нататъка. Всъщност в този момент личността няма, детето в случая, няма съзнание за болест. Това е опасното при тези заболявания. Защото той смята, че е добре и може да прави каквото пожелае, а се оказва, че това е момче, което тренира и никой не може да го запти всъщност чисто физически. Това ли е причина много често хората с тежки психични заболявания да се оказват на улицата, защото техните близки вдигат ръце, не са достатъчно подготвени да им дадат специфичните грижи? Мисля, че главната причина е тази, защото ако има една правилна насоченост и тези болни имат, след болницата, от която излязат, имат едно място, което да бъде прелюдия между болницата, болничното лечение и прибирането вкъщи или дневни центрове, които на някои места има. В София мисля, че има такъв доста добър проект, който така действа на територията на столицата, но е крайно недостатъчен. Та мисълта ми е, че ако има едно такова място, в което вече овладяна кризата човека може да намери един пристан
в който да събере себе си. Близкият да има време да се осъзнае, както се казва, да обсъди с екипа какво следва, да се подготви, ако щете, защото в един момент колегата, който приказва с мен доста дълго време на вечер, каза: аз съм в ролята на баща, жертва и психолог. Сега, един колега не може да бъде психолог с детето си. В крайна сметка е необходимо да има едно друго място извън дома, в който по подходящия начин, специализиран, да се поеме това страдание, и то от колеги психолози, както и от арт-терапевти, разбира се. Какво е отключило неговото заболяване? Неговото заболяване първо се смята, че отключило е смъртта на майката, която е настъпила от 2003 година. В последствие детето развива и диабет, доста тежка форма, бил е в момента на инсулинови помпи. И в крайна сметка миналата година е работил на летището в Сарафово, където му се е налагал при атентата да пренася пострадали хора. След една година резултатът е на лице и нещата за момента са доста трудни за овладяване, да не кажем, че са безнадежни за самотния родител. Може ли да се каже, че в България има дискриминация на хората с психични страдания? Мисля, че това е една от групите хора, към които има най-голяма дискриминация, категорично. Понеже от една страна те са хора с увреждане, от втора страна неразбирането по отношение на психичната болест кара хората да се страхуват. И страхът е този, който създава предпоставки за такава огромна стигма и неразбиране. Докато има валидни изследвания, които показват, че хората с психична болест не са опасни. Доста ако един човек с психична болест е оказан към него грижа, той има много по-малък шанс, малък е риска да навреди на някого, отколкото ако човека няма психична болест. Като най-опасни хората с психична болест за самите себе си. Най-голям е процента самоубийства сред хората с психична болест, около 22-3%. И това е една от водещите диагнози, които водят до смърт. На второ място след сърдечно-съдовите заболявания. Защо тогава, когато има човек с сърдечно-съдово заболяване или нуждаещ се от операция, трансплантация, всички хукват да му помагат. А когато става дума за човек с психично заболяване, реакцията е: приберете го, махнете го и край. Хората не ги разбират, хората с психична болест. Това е от неразбирането, тоталното неразбиране по отношение на хората с психична болест. Истина е, че ако те не са подкрепени, ако не е оказана грижа за тях, те се влошават. И тогава те изпадат в криза, която е свързана с много страдания. И човек в криза изглежда различен. Човек с сърдечно-съдово заболяване, лесно можем да се свържем с него, лесно можем да си представим какво чувства, как страда, докато човек с психична болест трудно можем да си представим какво изпитва. Защото е непонятно страданието за останалите хора. Но е страдание, категорично е страдание и категорично тези хора, ако са подкрепени, те могат да живеят доста качествен живот. В България, уви, за качествен живот на хората с психични заболявания въобще не може да се говори. Това е цялата комплексна грижа на институциите в демократичната ни правова държава. Както виждате, само на хартия. През 2004 Здравното министерство сътвори политика за психично здраве на Република България 2004-2012 година. Документът е кратък. През 2006 пак Министерството написа национален план за действие за осъществяване на политиката за психично здраве на Република България за периода 2006-2012. Планът представлява още по-кратка таблица плюс списък на използваните съкращения, като например ППЗ. Това съкратено означава политика за психично здраве. За нея от години няма финансиране, а ако се отделя някаква сума, тя е символична. Липсата на резултат е на лице. У нас хората с психични страдания често са жертва на най-различни манипулации и злоупотреби. Те са едни от най-нещастните в обществото. Никой реално няма ангажимент към тях, с изключение на самото лечение.
Държавата се грижи само да има психиатрични болници, където те да бъдат настанявани и да бъдат лекувани за определен период. Някои от тези хора обаче живеят в болници заради факта, че са загубили домовете си или са им били откраднати. Много често това, с което ние се сблъскваме, е трудностите на близките да полагат адекватни грижи и да се опитват да мотивират техните близки, които страдат от психична болест. В момента почти няма програми или няма услуги, които да предоставят директно услуги на близки на хора с психична болест. Има това, което аз зная, че има две сдружения на близки на хора с психична болест, които се опитват да оказват подкрепа едни на други, които разказват своя житейски опит и общо взето някакси опитват се да бъдат опора едни за други. Няма ли при тях, възможност те да бъдат персонални асистенти, както е при другите хора с инвалидност, нуждаещи се от постоянни грижи? Мисля, че има тук, нали, субективният фактор е много, много голям, много значим и мисля, че за всеки случай би трябвало да говорим по-отделно. Защото много често се случва, нали, освен добронамерените близки, за щастие, ние се сблъскваме много често с такива случаи, когато близките са добронамерени и искат да помогнат на своите близки. Но има много случаи, в които много често става дума за злоупотреба. Особено когато става дума за имотни дела или когато са намесени финанси. Все пак с Закона за социалното подпомагане, Министерството на труда и Агенцията за социално подпомагане създадоха мрежа от така наречените дневни центрове, социални услуги в общността, асистенти, домашна грижа. Услугите се осигуряват от социални работници. Но как в един малък град да мотивираш болните да се лекуват? Как да убедиш близките им да не крият заболяванията и да не изолират страдащите, за да ги предпазят от клюки? Системата на Социалното министерство и общините по никакъв начин не е свързана с Министерството на здравеопазването. Така наречения Междуведомствен национален съвет за психично здраве изработи цяла концепция за деинституционализация, но отдавна не се събира и не работи. Нито съветът, нито концепцията. А как е в другите европейски страни? Различни са системите в различните държави. В това, което улеснява планирането на грижи, че повечето държави европейски грижите за хора с психична болест минават под един тип институционално финансиране. Обикновено това е здравната каса. Така е в Холандия със сигурност, отчасти така в Германия, с изключение на това, че в Германия има доста мерки, които са по подкрепа за заетост и подкрепа за социализиране, които са части от Агенция по заетостта, така аналога на Агенция по заетостта. Но по-голямата част от грижата, която е свързана с лечение и рехабилитация, минава под една шапка, докато в България това се бори. Имаме части, които се покриват от здравната каса, имаме части, които са психиатричните болници директно субсидиране, имаме части, които се подкриват от делегирани дейности Министерството на труда и социалната политика. Имаме части, които се управляват от общините. И мисля, че това много пречи да има систематично отношение към грижата за хората с психична болест. Не само след болнична, но по време на болничното лечение доста се работи по рехабилитацията на хората. Не е само лекуване на симптомите от заболяването, а се работи и с това да се рехабилитират хората след като са преживели кризата. След като биват изписани от болницата, те се поемат от служби в общността, които също работят по възстановяването и рехабилитацията. Новата тенденция е хората с психична болест да бъдат разглеждани, тази диагноза, това заболяване да бъде разглеждана като част от всички останали заболявания, т.е. всички услуги да се предоставят по начина, по който се предоставят другите услуги, независимо дали те са социални или здравни. Има място, където тяхната функционалност да бъде оценена и да се предостави адекватна грижа спрямо нуждата от грижа. И те не го наричат точно грижа, колкото подкрепа.
защото тези хора имат подкрепа, някои от тях имат нужда от подкрепа в ежедневието си, имат нужда от рехабилитация. Тези услуги се създават и се управляват от различни организации, различни услуги в общността предимно и се опитват западноевропейците да нормализират понятието психична болест. Например, ако този човек вследствие на заболяването е загубил жилището си, на него му се предоставя жилище, не му се предоставя възможност да живее в защитено жилище, защото много често той просто няма нужда от персонал, има нужда от място за живее. Моят скромен опит е от детско-юношеска психиатрия във Франция, едномесечна специализация. Посетихме с колеги това място, което никак няма изгледа на психиатрия в смисъл, в който ние го възприемаме. Това е едно свободно пространство, в което колегите психолози ни показаха различните места, различните пространства вътре в рамките на психиатрията, които са обособени така, че всяка една личност, тъй като е много важно да знаем, че зад болестта стои личност все пак, не просто болен човек, а човек и с ресурси, показаха ни пространствата, които са отворени за тези деца в юношеска възраст. Имаше различни ателиета. Самите деца ни представиха, имаха нещо като изява пред нас, като концерт. Музикалното ателие, примерно свиране на ударни инструменти, ателието за арт-терапия, където имаше мъничка изложба. В същия двор имаше една малка работилничка, където, да го наречем тук, представете си, че това е кабинета по трудово обучение. Хайде, така е по-достъпно за хората. Има един терапевт, който работи с децата и в тази насока. Въобще това е, как да кажа, това е една общност, която по нищо не напомня болнично заведение. И едва ли не в един момент децата вътре си забавляват. Не едва ли не, ами именно възможността на детето да бъде себе си му помага да си намери опорните точки извън болестта. А ето какво е записано в Европейския пакт за психично здраве и благоденствие, учреден в Брюксел на 12 и 13 юни 2008 година. България, като членка на общността, е страна по пакта. Стигматизацията и социалното изключване, които представляват едновременно рискови фактори и последици от психичните разстройства, могат сериозно да възпрепятстват молбата за помощ и излекуването. Политически отговорните лица, както и съответните действащи лица, се приканват да вземат мерки за превенция, водени, например, от медиите, училищата и на работното място, с цел да се благоприятства интегрирането на лицата, страдащи от психични разстройства, с въвеждане на услуги за психично здраве, които са добре интегрирани социално, с поставяне на индивида в центъра на грижите и съдействие за избягване на стигматизацията и изключването. Социалната интеграция на лицата, страдащи от психични разстройства, трябва да се окуражава, за да им позволи по-лесен достъп до работни места, до обучение и до адаптирани програми за обучение. Край на цитата. Следващата част от тази история няма да бъде толкова тягостна, защото ще бъде история на смелостта. Смелостта да се бориш с стигмата не къде да е, а в България. В тази битка в България участват неправителствени организации, лекари, социални работници, доброволци и самите болни, ако бъдат подкрепени. В тази битка в България не участват политически отговорните лица, споменати в Европейския пакт за психично здраве и благоденствие.